Здравейте! По пенсионерската прическа, костюмът, който ми стои като подарен, тъпата стойка, идиотската усмивка, абсолютно неадекватният език на тялото и безсмисленият фон, ще разберете, че съм поредният трейнер, коуч, лектор и ментор, който ще се опита да ви убеди в пълни измислици, в които той самият не вярва. Много е важно да отбележа, че съм също ентерпреньор, стоков брокер, инфлуенсър, мотивейшънъл спикър и гуру. Това беше по отношение на недомислената ми увертюра, която започнах банално и дори не се представих. А сега ще включа музика, която иначе не слушам и не ми е ясна, и ще започна съвсем аматьорски да се опитвам да ви убеждавам в глупостите си. Ще използвам думата успех и нейни производни 300 пъти, за да може да ви влезе в главата и да се опитам да приложа единствената психологическа техника, от която самият не разбирам. Успехът се достига успешно с успешни успехи, в които успявате успешно. После ще лепна на екрана банални фрази, в чието значения не съм се убедил лично. Бъдете себе си, по-малко его, излезайте от зоната си на комфорт. Също така ще си служа с чуждици, за да не си личи невежеството ми, защото да хъсълваш и грайндваш, за да качваш дедлайн за митинг, е есенциално за комуникацията и девелопмента на проекта. През цялото време ще вървя като бастун покрай луксозни сгради, с които нямам абсолютно нищо общо, но ще се опитвам да създавам впечатление колко съм успешен. Нямам 2 лева в джоба, но ще ви убеждавам, че съветите ми ще ви направят богати. Не съм работил нищо друго в живота си, освен това да се опитвам да обгазявам хората с глупости за учене наизуст от книги и клипчета. Ще вмъкна произволен кадър от Дубай, последван от друг кадър в Дружбай на терасата ми, за да ви вменя идеята, че съм успешен дори и в чужбина. Скъпи приятели, няма как да не се снимам във фитнеса. Нищо, че ходя веднъж в годината. Важното е да ви наричам приятели, макар и изобщо да не ми пука за вас и да не ви познавам. Ще се снимам също в битова обстановка с моя велосипед, без костюм, за да ви покажа, че аз съм обикновен човек. Ще бъда задължително с каска, за да мога да ви демонстрирам как винаги спазвам правилата по пътищата и колко съм отговорен. Също така ще цитирам цитат от книга, който съм прочел преди малко, но ще се правя, че го измислям аз на момента. Направи себе си и своята градина толкова прекрасно място, че пеперудите сами да искат да бъдат в нея. Нямам идея какво ви казах и изобщо не го разбирам, но да се правиш на философ е част от това да си успешен. Разбира се, няма как да минем без момент, в който рекламирам най-новата си книга, която всъщност е сборник, защото съм преписал всичко от малкото книги, които съм прочел в живота си. Сега идва моментът, в който ви показвам отзивите на доволни клиенти, които дори не пишат за моя продукт, или пък съм помолил мои близки да си направят фалшиви профили и да коментират нещата ми, но всичкото това вие не го знаете и няма как да го проверите. Вмъквам и кадър, в който се смея дърварски. Наближаваме края на клипа. Ще наредя кварталните си приятели, които са професионални алкохолици, и ще ги облека с костюми, за да ви покажа моята империя от успешни хора, с които успяхме заедно. Накрая ще завърша с баналното "благодаря ви", без да изпитвам признателност наистина, и ще се поклоня като християнин с събрани ръце, защото съм го виждал, че го правят другите и е готино. Всяка прилика с действителни лица и събития случайна.